За откриването на изделие. И тебе ли ще открият? Да, дайте да видим тук. Благодаря, благодаря. Моля, покажете още малко да видим постепенно, да не да започнат да препадат. Доктор, имаме тук също. Препадне? Еми, момичета, дайте да го видим цялото да... Какво съм успял все пак? Да, благодаря на всички. Това е моя Hovercraft, който от година и нещо се опитвам да направя. Да, искам да извикам тук едно момче, Пламен Григоров,